Министерството на просветата на Молдова има твърда позиция да запази Тараклийския университет. Заявихме готовност да помогнем на колегите от Тараклия методически, именно за да може да се ускорят процесите с тази проблемна акредитация и тя да завърши успешно. Четири са специалностите, които са обхванати с проблемната акредитация. Специалност английски и румънски език, български и румънски език, музика и история. Това са специалностите. Ние имаме капацитет да помогнем в акредитацията на тези специалности. Както вече се знае, Тараклийски университет сам е пожелал да стане филиал на Русинския. За сега обаче няма решение за това, тъй като първо трябва да се решат проблемите с акредитацията.